Ужасно си мисля, че трябва да ставате. Защото 8 без 25. Чухте ли ме всички гъзи? Happy birthday, dear Lucy! Да те отбия! Като излезем от тук, ще му отпразнаме. Happy birthday to you! 50 ОМГ-ой! Честито рожден ден! Хайде тогава да почнем да поработим за надуване. Не има купи. Oh, sister.